БСП ще направи опит да състави кабинет, ако мандатът бъде връчен на социалистите. Кои обаче ще бъдат партньорите в евентуалния кабинет? Тук е министърът на туризма в оставка от квотата на БСП. Христо Проданов, здравейте. Здравейте. Отиваме ли на избори или може всъщност да се състави правителство в рамките на настоящото Народно събрание, господин Проданов? Това са двата възможни варианта. За нас по-добрия вариант е да се състави, по-разумния за България вариант е да се състави наистина правителство в рамките на този парламент и да не се ходи на избори по няколко причини. Първо, защото мисля, че това може да не са единствените избори за годината и отново да попаднем в такава спирала на избори. И другото, което смятам, че може да се случи при една по-ниска избирателна активност, е да върнем ГЕРБ, ДПС и Възраждане фактически във властта. След заседаване на Националния съвет на БСП, решихте, всъщност изразихте готовност да направите опит да реализирате третия мандат. Кои обаче ще бъдат партньорите, които ще поканите в едно бъдещо правителство? Същите ли? Тези, които до сега бяхме в коалицията, необходими са разговори, необходима е мъдрост и смятам, че е постижимо да се направи наистина едно правителство, което да продължи да работи в същата реформаторска посока. Обаче имате конкуренция в желанието да се получи третия мандат. Демократична България смятат, че те са по-диалогични. Има такъв народ също не крият амбициите си да реализират един мандат. С какво БСП е по-добра и трябва президента да избере вас? Не го приемам като конкуренция, приемам го като възможност за избор, като моето мнение е, че БСП и ДБ имат наистина шанс да направят едно такова правителство в разговори. Има такъв народ, смятам, че е с доста по-малки шансове, по простата причина, че както от Има такъв народ, така и от ПП казва, че трудно биха разговаряли помежду си, докато ние и ДБ очевидно можем да разговаряме. Склонни ли сте да предложите премиерското място на Продължаваме промяната, ако мандатът бъде връчен на вас? Вижте сега, това е въпрос на разговори. Тук в тази ситуация е важно да има разговорите, да са конструктивни. Ще ви кажа как отговори... Не е далече от възможното, от реалното и от обяснимото да се предложи на първата политическа сила да излучи премиер. Естествено в разговор с всички останали. Да. На този въпрос Иван Димитров ми каза, да, ще предложим на Продължаваме промяната. Тоест, вие не сте толкова категорични, въпросът е, трябва да минат разговори. Да, трябва да има разговори и всичко със съгласие да се постигне, за да има устойчиво след това. Добре, личното ви мнение според вас, ще ви кажа и на вас три имена. Кой има по-голям шанс да обедини около себе си и да се получи тази мисия 121, ето се чака? Кирил Петков, Асен Василев или Никола Минчев? Най-големи шансове според мен имам Никола Минчев не за мисия 121, а за мисия повече от 121. И то доста повече. Повече от 121? Къде ще бъдат тези много повече от 121? Предишната коалиция беше 134, мисля, не така. Да, ама Има такъв народ, пък го свалиха. Свалиха Никола Минчев. Да, с техните гласове. Така беше, естествено, така беше. Това не ви притеснява? Ами, те самите казват, че нямат нищо против Никола Минчев. И изказваха като причина за това, че са гласували срещу Никола Минчев, заради Кирил Петков поне. Така казаха в парламента. А бихте ли предложили вашия лидер за премиер на тези разговори? Ние естествено бихме го предложили, но важното, както казах, е всичко да бъде свързано с разговори, така че да се намери това, което ни обединява. Как гледате на репликата на Румен Радев от последните няколко дни, която той каза, че отговорността за експулсирането на 70-те руски дипломати и служители на руското посолство трябва да се носи от правителството и лидерите на партиите в коалицията? Тази реплика дава ли ви основание да смятате, че Румен Радев ще връчи на вас мандата? Вижте, Румен Радев има конституционни правомощия да връчи мандата на който си пожела и призовавам да го направи така, че да го даде на някои от партиите, на които, както казах, имат шансове наистина да се състави правителство и да се стига до избори. А иначе самото изказване, какво да ви кажа, не го приемам като достатъчно коректно, по простата причина, че то внушава наистина. Относно въпроса за това, че лидерите остават следи, то е ясно, те винаги остават следи.
Малко фактология. Първият лидер, който участва в тази коалиция, нали, върху който се опитва да се направят такива невярни внушения, преди 5-6 години представи господин Радев на БСП, на обществото, проведе много битки и го направи президент на България. Господин Радев от своя страна представи пред обществото другият лидер, който от коалицията, господин Петков, правейки го служебен министър, след това премиер на България. И втория лидер е очевидно, че прие това решение еднолично или поне не беше коментирано с първия лидер. За експлоатирането на... Да не се загубят зрителите. Корнелия Нинова и Кирил Петков. И смятам, че е непочтено лидера, който ти си създал и е направил и е взел това решение, очевидно зад гърба на останалите, да обвиняваш този лидер, който те е създал. Смятам, че е много почтено. Чуда се дали ще продължи тази размяна на реплики, защото наистина има огромна разлика от преди 7 месеца и отношението на президента и към БСП, и към Продължаваме промяната, и сега. И вижте, не смятам, че този тип политика води до нещо добро и този такъв тип изказвания. Напротив, те отвръщават хората от политиката, свалят нивото на политиката и фактически хората не ходят да гласуват точно поради тази причина. Имате ли притеснение, и на вас да ви задам този въпрос, както на всички политици днес в студиото, имате ли притеснение от евентуална преориентация и вземане на драстично различни решения от настоящото правителство при евентуално управление на служебен кабинет? В смисъл ориентация във връзка с геополитиката? Външно-политически, да кажем, икономически, примерно, как да кажа? Ами вижте, аз не смятам, че... Пак ще използвам думата износ на оръжие. Износа на оръжие, знаете каква е нашата позиция, категорична позиция на БСП. Между другото, единствено участието на БСП във властта предотврати такова решение, защото ако БСП... Аз говоря за износ на оръжие по принцип. За износ на оръжие, не към Украина и към... Аз говоря за износ на оръжие. Ами... По посока в Полша, айде така да кажа. Износа на оръжие... Смятате ли, че ще намали износа на оръжие в посока Полша, ако служебно правителство дойде на власт? Значи, нека да не правим грешни внушения, да си казваме нещата такива, каквито са. България търгува с 65 държави от целия свят. Това число не са Украина и Русия. Ако искаме да спрем износа на оръжие, нека да закрием военно-промишления комплекс, който, между другото, носи големи пари в България. Да. Смятате ли, че има опасност да се намалят договорите за военно-промишления комплекс при евентуално управление на служебно правителство? Е така фризиран, ще ви задам въпрос. Смятам, че в рамките на 2-3 месеца, колкото е мандата на едно служебно правителство, не може да се получи някаква съществена разлика в тази посока. Има ли промяна в отношението ви по отношение на природния газ и на евентуално сътрудничество с Газпром? БСП се слави с това, че не променя често позициите си. Да, нашата позиция е, че ние трябва да възобновим разговорите с Газпром. Не толкова геополитически, а по-скоро от интерес на България, от българския национален интерес. За нас е важно да се разговаря с всички, които могат да доставят газ на България. И за нас е важно цената да е най-добрата за бизнеса и за гражданите. Няма значение дали от Газпром или от Зинзибар. Важното е да имаме добра цена и достатъчно газ. Това е за нас. Да. На вас тогава няма да ви задам въпроса за 100%-овия отказ от руски газ, с предложение, което дойде от Бойко Борисов. Обаче, смятате ли, че... Всъщност, какво ще бъде предложението ви в преговорите за евентуално съставяне на правителство с третия мандат? Същото тази програма ли, която изработихте? Ами тя е като цяло една добра основа, но, както казах, необходими са разговори, за да може наистина да се случи нещо, което да е малко по-дългосрочно. Това беше по-краткосрочно като мерки, в смисъл такъв да се изпълни законодателната част, за да може да се осъществи и започнат да идват пари по плана за възстановяване и най-спешните въпроси, които трябва да се решат. Кога стартират консултациите между формациите? Имайки предвид заявката на останалите политически играчи, че ГЕРБ няма да ще върнат веднага мандата и второ, че с ГЕРБ почти никой не иска да разговаря, е необходимо според мен да се използва времето пълноценно и още от понеделник да започнат сондажи и преговори, за да бъде достатъчно, за да се намери някакво разумно решение, както казах, и да се избегнат евентуални избори.
Румен Радев препоръча приемането на това законодателство, за което говорихме по отношение на пакта, плана за възстановяване и устойчивост. Смятате ли, че ще има достатъчно време в този настоящ парламент? Не, аз не мисля, че президента смята, просто го казва, защото е нормално. Той би трябвало да знае, защото поне от 5 години вече е в политиката, че законодателният процес изисква малко повече време и един закон нормално в Народното събрание се приема около месец и половина. Това е комисия, първо четене в зала, второ четене в зала, второ четене в комисия, второ четене в зала с направените предложения, срокове между първо и второ четене, така че законодателният процес е ясно установен като срокове и то е от месец до месец и половина приемането на един закон. А за 22, 2 или 3 седмици едва ли биха стигнали. Сега покрай процедурите по връщането на мандата, някак си никой не влезе в подробности за програмата, която изработихте. Интересно ми е, че се предвиждате две тарифи за по-бедните и за по-разточителните потребители. Ясни ли са параметрите? Възможно ли е това да се приложи и в настоящия момент, докато сте в оставка? Тези две тарифи. Това пак е предложение, което смятаме като изключително справедливо и социално, защото не едно и също да използваш ток, за да може да си сготвиш храна вкъщи и ток да си отопляваш басейна в двора, примерно. Така че трябва да има базово количество, което да се използва и което да е достъпно за уязвимите групи, а тези, които имат по-големи възможности, използват за различни цели електричеството да плащат по-скъпо. Да. Сега зрителите виждат основните приоритети. Просто е... Не става въпрос за двойни тарифи. Разбира се, става въпрос за две отделни тарифи. Да не се получи неразбиране. Любопитно ми обаче, че в програмата беше включено изграждането на автомагистрала Хемус, Струма, а пък ОВОС-а изтича е сега есента, началото или края на септември вече ще бъркам. Специално за инфраструктурните проекти, аз не съм участвал в тези разговори. Да, наистина, вие сте прав, че това с ОВОС-а изтича през есента. Може би колегите си имали в предвид малко по-дългосрочна мярка това изпълнение. Да, сериозно дългосрочна мерка трябва да бъде, защото трябва да се стартира всичко от начало, за съжаление. Очевидно. Добре, сега, каква оценка и какво свършихте за тези 7 месеца в Министерството на туризма? За какво не ви остана време? Вие продължавате всъщност да бъдете министър до... Да, така е. До указа на президента, евентуално. Точно така. Сега да си давам оценка. Аз нескромно бих изброил някои от нещата, които постигнахме и които наистина бяха важни лично и за мен. Последното, което постигнахме, беше възможността ваучерите за храна да важат и за туризъм. Това беше моя лична битка като депутат в последните 5 години. Предлага го във всяка актуализация, във всеки нов бюджет. За съжаление, тогава мнозинството на ГЕРБ и ДПС го отхвърляха. Сега това вече е факт. И аз съм много щастлив от този факт, защото това е една изключителна възможност за туристическия бранш. Знаете, един ваучер в момента е 200 лева. Бюджета за ваучерите е 1 млрд. 200 млн. Аз ще бъда изключително щастлив. Една четвърт от тези средства, т.е. 300-400 милиона достанат в туризма, това ще е изключително голяма помощ и аз ще бъда изключително щастлив. Иначе направихме няколко програми, в които помогнахме сектора, защото той наистина беше най-силно засегнат от COVID-кризата. Говорихме с българската банка. А като казвате COVID-кризата, само да отворим наистина тази скоба. Опасявате ли се от нарастващите случаи, влизането в жълта зона на областите, които са точно по Черноморието в момента с COVID-а? Предвижда ли се до края на летния сезон въвеждане на някакви мерки специално? И оттам нататък и за зимния сезон има ли план? Това наистина е обезпокоителна информация, но се надявам относно мерките, здравните мерки, те са в възможностите и в решенията на здравните власти. Но като цяло смятам и се надявам, че това, което казваха специалистите, че вече всяка следваща вълна няма да бъде толкова опасна и толкова силна, да е наистина така и това да се превърне наистина в един спомняме грип, си, че вие застанахте грипове на мястото на позицията туристическия сектор, когато трябваше да се отменят мерките. Ще бъдете ли против, ако здравните власти решат, че трябва да се въведат маски на закрито в хотелите? Да, до края на сезона. Аз мисля, че работата на министъра на туризма
е да е на страната на туристическия сектор. И ще ви дам конкретен пример за това какво се случи миналата година, зимата. Много бързо, всъщност, защото началото, имаме 30 секунди само до края. Когато беше тази вълна, тогава имаше едно решение на здравните власти, които забраняха държави извън Европейския съюз да влизат в България. Това включваше Турция, Израел, Сърбия и Великобритания. От тези държави през зимния сезон ние получихме над 150 000 туристи. Тоест тогава с здравните власти отмениха тази наредба, послушаха лично мен и бранша и това донесе доста средства за туризма. И само наистина съвсем кратък отговор. Руското посолство забрани туристическите визи за българи. Имате ли представа колко българи посещават с цел туризъм Русия и руските туристи в България? Допреди COVID-кризата бяха около 400 000. Българи, които отидат в Русия? Руснаците, да, които идват в България. Не, мен ме интересува българите, които отидат в Русия. Не, нямам такава информация. Само ще ви кажа защо съжалявам, включително и за това решение. Турция също е натовска държава. Тази година в Турция ще има 25 милиона резервации на руски туристи. За съжаление, при нас няма да дойдат. Да. Добре, благодаря. За съжаление, благодаря ми изтече времето. Това беше Христо Проланов, министър на туризма в оставка. Продължаваме нататък.